Здравейте хора, в днешното видео, както виждате, ще играем Clash of Clans. Ще ви покажа топ 3 начина да изкарате безплатни джемове. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала, харесайте видеото и пишете, ако искате такива видеа, нали, в коментарите. Ще има още видеа, това е нов канал първа и да, тъй че да започвам. Така хора, ще почнем. Първият начин за изкарване на джемове е от задачите, нали така, от ачивментите. Ето аз тук съм изпълнил доста. Ето тук трябва да донейт на 50 сич машини, взимам 20 джема, ето тук да направя 1000 звезди за моя клан, за лар батълите. Ето тук трябва да направя 250 звезди за моя клан батълите, нали, лиг батълите. Ето, пак виждате, има доста. Ето има още за много, още за 1000 джема има още. Ето още 1000 има, тъй че има доста джемчета. Ето тук и за билдър базата също се отнася това. Ето. Клан Капитал. Това е просто също. Така. Това е първият начин. Втория начин. Така, извинете, че шмъркам, но... Така, втория начин, именно, например, от Танхала, Magic Items и, например, ето как аз имам, например, продавам тази пошанка сел, ето за 10 джема. Ето ще продам и виждате, че отивам на джемове, имам още повече вече. И така също може, нали, е доста добър начин да купуват, да имат джемове, защото това си е, нали, доста добър начин. Така, само доста добър начин, защото ако имате много пошенки и просто ако не ви трябват, просто ги продавайте, защото това са фри джемове. Просто са фри джемове. Ето аз ако искам това, ето сел 50 джема. Ако не ви трябват, на мен ще ми трябват и затова няма сега да ги продавам. Ето сел 50 джема. Сел 5 джема. 50. И така. Нали. Това е доста добър начин. Просто ако имате много пошенки и няма какво да ги правите, просто ги дай. Или ги използвайте за базата ви. Или просто, нали, си ги продайте. Това също е доста добър начин за да си продадете пошенки и пак взимате доста джемове. Следващ начин, третия начин, който е, нали, доста добър също начин, е да махате бушовете и тези. Ето. Remove. И вижте са. Ето 3 джема ми даде. Ето 2 джема ми даде. Ето тук са не ми даде джема и тук не ми даде, но по принцип, както видяхте, се дава джема, те няма да има случай са такива. Ето видяхте, че и това е доста добър начин за дърветата. Ето, тези не мога, че аз съм изсъгал. Ето, например, това. Remove. Махаме го сега. Ето, махаме го и сега. Пак не ми даде, но нищо. Нищо не ни е дал. Също това не е като начин, но просто ви го казвам, че също доста добре и джембоксовете. Аз сега нямам, нали, не мога да ви покажа, защото нямам джембокс тук в базата, но аз
ще ви покажа как изглежда. Ще сложа тук снимка да ви покажа как изглеждат джембоксовете, ако не знаете. Те са тук по базата. Говоря за тези начинаещите, които на първа играят Clash of Clans. Вие стари, които играят повече време, може да знаете доста повече, но аз трябва да ви кажа, защото ако не знаят, да узнаят за следващия път. Не знаят за следващия път. И така. Хора, това ще е видеото. Ако ви хареса, абонирайте за канала, харесате видеото и пишете дали искате още такива видеа. Ако искате следващото видео, ще си максна абсолютно всички стени на 13 левел. Ако искате, пишете в коментарите и ще ги максна. И хора, чао! Виждаме се в следващото видео.